Здравейте, приятели! Навлизаме в първите 15 дни на април. Време, в което небесната механика работи на изключително високи обороти. Днес няма да ви давам просто прогнози, а директна стратегия за оцеляване и възход. Небето в началото на месеца ни подава златния ключ към бизнес развитието и парите, но в сенките ни дебнат подлостта и скритите намерения. Април е безмилостен към тези, които действат насляпо, но изключително щедър към подготвените. Днес ще разберете как да разпознаете измамата, преди да ви е застигнала, и как да превърнете всеки застой в мощен трамплин за вашата кариера и личен живот. Слушайте внимателно, защото всеки градус тук е закон. Планетарните сили. Тълкуване. От 1 до 4 април Сатурн е в секстил с Плутон. Това е времето на желязната основа. Институциите и законът ще работят за вас, ако сте изрядни. Идеално за финализиране на съдебни дела и мащабни бизнес планове. От 2 до 4 април Меркурий е в тригон с Юпитер. Вашият златен шанс за договори и преговори. Думите буквално се превръщат в пари. От 5 до 6 април Слънцето е в квадрат с Юпитер. Внимание! Тук се крие заблудата. Не обещавайте невъзможното и не влизайте в конфликти с властта. От 7 до 9 април Марс е в секстил с Уран. Пробив в технологиите и транспорта. Време за светкавични решения, които носят развитие. На 12 и 14 април Марс е в съвпад с Нептун. Пикът на измамата. Пазете се от подли хора, течове, скрити повреди и емоционална тъга. Не вярвайте на очите си, вярвайте на фактите. Пълен хороскоп по зодии. Овен. Пълен напред и стоп на подлостта. Възход. Вашата кариера е в пик до 4 април. Очаквайте мощно бизнес развитие и прилив на пари. Предпазване. Пазете се от измама. С документи между 5 и 6 април. Със здравето избягвайте рискове и планови операции на главата около 13. Някой действа със скрити намерения зад гърба ви, бъдете на щрек. Телец. Финансова мощ и любов. Възход. Личният живот разцъфтява след 12 април. Красотата ви носи успех в обществото. Парите идват чрез жена. Предпазване. На 3-4 април се пазете от подлости при имотни делби. Не позволявайте на тъгата да ви доведе до застой. Проверявайте всяка изгодна в кавички оферта за измама. Близнаци. Интелектуален триумф. Възход. До 4 април печелите пари чрез преговори. Вашето развитие в кариерата е гарантирано. Предпазване около 13-14 април. Влизане в зона на заблуда. Пазете се от подли хора, които ви предлагат илюзии. Със здравето пазете се от вирусни болести, костноставни болести и болести на очите. Рак. Божествена закрила. Възход. Юпитер във вашия знак носи здраве, любов и бизнес развитие. Печелите стари съдебни битки до 4 април. Предпазване. Разчистете скритите намерения на приятели в кавички, които ви използват. Пазете се от безпаричие, породено от чужди грешки. На 5 април никакво поддаване на тъга. Лъв. Лидерство и дискретност. Възход. Кариерата ви получава тласък между 7 и 9 април. Вашето поведение респектира конкуренцията. Предпазване. На 5 и 6 април риск от измама от високо поставени лица. Пазете се от подлости в службата. Здравето. Избягвайте операции в средата на месеца. Пазете коронарните съдове. Там има проблем. Дева. Анализ и стоп на измамата. Възход. Парите идват чрез анализ до 4 април. Бизнес развитието ви е стабилно. Предпазване. Между 12 и 14 април е пикът на заблудата. Не позволявайте на подли хора да ви въвлекат в интриги. Пазете нервите и краката си. Везни. Баланс срещу застоя. Възход. Любовта се стабилизира след 12 април. Личният живот е под закрила. Предпазване. На 3 април се пазете от подлости в съдружия. Пазете нервната система от депресия. Скорпион. Трансформация и победа. Възход. Развитието ви е мощно около 7 и 9 април. Пробив в бизнеса чрез нови технологии. Предпазване. На 13 април риск от измама чрез неясни партньори.
Пазете се от болести на отделителната система. Скритите намерения на конкуренцията ще блеснат. Стрелец, разширение и внимание. Възход, пари, кариера и любов до 4 април. Вие сте в истински подем. Предпазване на 5 и 6 април, внимание, риск от безпаричие заради хазартни решения или заблуда. Пазете се от подлости при пътувания. Козирог, желязна мощ. Възход, бизнес развитието е бетонирано от Сатурн до 4 април. Кариерата ви расте поголовно. Предпазване на 12 до 14 април се пазете от измама с техника или горива. Подли хора могат да опитат да спрат развитието ви. Няма да успеят. Внимавайте за болести на костите, възпалителни процеси. Водолей, светкавична промяна. Възход, развитие в любовта до 14 април. Предпазване на 3 април. Внимание, риск от тъга. Жена ще се намеси, която ще причини болка и страдание в любовта. За да избегнете това, пазете се от скрити намерения на приятели в кавички. Риби, интуиция срещу мъглата. Възход, вашата красота и чар са огромни до 11 април. Развитие чрез вяра. Предпазване на 12-14, между 12 и 14 април, риск от заблуда и физическа слабост. Избягвайте планови операции, измамата е около вас, гледайте само фактите. Ритуал за спасение и победа. Златният кръг. Вземете една жълта монета и я поставете в чаша с вода и морска сол на 1 април. Нека престои до 5 април. На 5 изхвърлете водата пред прага на дома си, а монетата носете в левия си джоб. Тя ще действа като котва за вашите пари и ще отблъска всяка лъжа и интрига през целия ви април. Приятели, преди да се разделим, нека запечатаме вашия успех. Повторете след мен или просто го приемете в сърцето си. Моят път е осветен, моите пари са защитени, моите победи са неизбежни. Юпитер ме разширява, Сатурн ме стабилизира. Аз владея април. Април работи за мен. Напишете в коментар златният печат, за да запечатате енергията на победата в своя живот. Сложете лайк на видеото и се абонирайте за канала, като натиснете камбанката, за да не пропуснете нито един важен съвет от звездите. До нови срещи и успех!